Всеки момент започва съдебното заседание за това дали четиримата побойници да останат в ареста. Тина Ивайлова е пред съдебната зала. Слушаме ти, Тина. Здравейте, заседанието по гледането на мерките на обвинените в хулиганство и нанасене на средна телесна повреда на Васко Наумов и съпругата му започва в този момент, 4 часа след като прокуратурата внесе искане за задържането им под стража. Вече се знае, че ще се гледат мерките на трима от задържаните, защото е снето обвинението на 41-годишният Мартин Марков за това, че той не е разпознат от Васко Наумов и съпругата му. Заседанието започва сега, всеки момент те ще бъдат преведени в залата. Какво ще се случи и какво ще реши съда, оставаме да разберем. Информация от Тина Ивайлова. Благодарим.